Представи си свят без интернет, без коли, без електричество. И въпреки това, една цивилизация успява да контролира почти целия познат свят. Това е Рим. Империя. Толкова силна, че влиянието й се усеща и днес. Но как започва всичко? Това е историята на Древен Рим. Набързо. Историята започва с легенда. Двама братя, Ромул и Рем, са изоставени като бебета и спасени от вълчица. Да, звучи странно, но римляните обичали тази история. Когато пораснали, решили да създадат град. Само че не могли да се разберат кой да управлява. И Ромул убива Рем. Да, Рим започва с убийство. Истината. Рим вероятно е бил просто малко селище, което постепенно се разраства. В началото Рим се управлява от царе. Някои били добри, други не чак толкова. Последният цар става толкова непопулярен, че хората казват «Стига толкова» и го изгонват. Това е моментът, в който Рим става република. Република означава, че няма цар. Вместо това има сенат. Но не се радвай прекалено. Обикновените хора нямали много дума. Богатите семейства управлявали всичко. Въпреки това, системата работела доста добре. Рим става все по-силен и започва да се разширява. Римската армия била една от най-добрите в света. Дисциплина, организация и стратегия. Най-голямото предизвикателство – Картаген. Това води до пуническите войни. И тук се появява легендарният генерал – Ханибал. Той прави нещо напълно лудо. Преминава Алпите със слонове. Въпреки това, Рим оцелява и побеждава. След това, вече почти никой не може да го спре. Но с голямата сила идват и големи проблеми. Богатите стават още по-богати. Бедните губят земите си. И напрежението започва да расте. Рим вече не е стабилен. И точно тогава се появява един човек, който ще промени всичко – Юлий Цезар. Той е генерал, политик и гений в стратегията. След като печели много битки, той става невероятно популярен. Но има един проблем. Той иска повече власт. Когато пресича река Рубикон, това означава едно нещо – война. И той печели. Но сенатът се страхува, че той ще стане цар. А римляните мразят царе. И така, те го убиват. Лоша идея. След смъртта на Цезар започва нова гражданска война. Победителят – Октавиан Август. Той става първият император. И така, републиката приключва. Започва империята. Това е златният период на Рим. Рим контролира огромна територия и милиони хора. Но империята става твърде голяма. Управлението става трудно. Появяват се слаби императори. Враговете започват да атакуват. И накрая, през 476 година, Западната Римска империя пада. Един свят приключва. Но Рим не изчезва напълно. Неговите закони, архитектура и идеи остават. Дори днес ние живеем в свят повлиян от Рим. Ако ти беше там, каква роля щеше да избереш? Абонирай се за още история. Набързо.